След полета на Пеперудите ще ви разкажем и за полета на Орела. Емблематичният за отборите на Лацио и Бенфика Орлов полет ще се състои и в България. Шампионите от Лудогорец, които срещат Валенсия следващия четвъртък в осми на финал от Лига Европа, ще зарадват феновете си на стадион Васил Левски с изпълнението на дресираната птица. Минути преди началния съдийски сигнал, Орела ще прелети над трибуните, а тренировките за реализацията вече започнаха. Двубоят Лудогорец Валенсия може да проследите в ефира на БНТ 1. Запознайте се с Черната Орлица. Това е името на новия лудогорски любимец. Орлицата е на 4 години и е родом от Аляска. Инициативата за предстоящия полет идва от собственика на Лудогорец Кирил Домощиев, който останал впечатлен от Орела на Лацио. След разговори с ръководството на италианците, в знак на фейерплей, те пращат дресьора Хуан Бернабе с Орел, който може да остане в България и за следващите мачове на шампионите. Бях изключително изненадан от начина, по който феновете на Лудогорец реагираха на полета на Орела на Лацио в Рим. Приветстваха го, аплодираха го, личеше си, че го приемат като своя символ. Такъв фейерплей не бях виждал. След подобна реакция нямаше как да откажа на предложението на Лудогорец. Днес направихме първа тренировка на стадион Васил Левски и тя беше много спокойна. Бих казал, че Черната Орлица сплаши птиците, които летяха наоколо. Това, че стадионът ще е пълен, не ме притеснява. Тази птица е свикнала с толкова много хора и по-скоро ще гледа на зрителите като на част от нейното семейство. Посвещавам полета в идния четвъртък на всички фенове на Лудогорец. Нека той ви донесе късмет.